Здравейте! Днеска си вземаме видео, деца гът. Напротив ми прави мляко с весен ядки и мед. Нямаме мляко. Ще направя вода. Чакайте да изважа млякото. То няма мляко, нищо. Вода с весен ядки и мед. Да видим нали се бъде вкусно, защото аз не съм принудена. Трябва да се пропечеш. Напълнихме водата. Сега, ето толкова вода. Напълнихме. Сега взимаме ядки и малко разсипах. Но нищо. Нищо става какво да издавам. Не знам. Нищо ми харесва. Сега малко от вкусния мед. Много е вкусен. Много е сладък. Хайде. Слагам малко мед. Честно не съм правила от такива неща. От вода с мед. Никога. Ами така не стана, но добавя малко мляко. Я направим. Изабел? Да? Как виж госпожата по математика? Добре. А? Мляко в прасота. Студено ли? Како чисто денно. Това ме сека. Опа. Така. И да дам шейк. Много гаден. Това мога да си го изсипа в кърпа. Йо. Иска, че да направим днеска едно видео, да направим. Тати. Не, хайде. Тати. Ама той е толкова свято, че може това скара да го шипа. Не, хайде да го направим. Не, няма да го направим. Сега не трябва да направим. Това нещо се яде. Това нещо се яде. Так мога да си го взема. И ме последвайте за още такива канали.